Отстъпка напред Секонд. Отстъпки без договор, достъпни за всеки. Получаваш автоматична отстъпка за следващия месец. Прилага се за всички електронно подготвени пратки и услуги. За по-големи отстъпки сформирай група Фамилия. Включи до 5 участници и играйте за групова отстъпка. Повече пратки, по-големи отстъпки. Виж повече на econt.com. Дай 5 и да направим отстъпка напред.